Здравейте и добър вечер на всички! Макар и в този късен час, аз бързам да споделя с вас, приятели, нещо, което честно много ме развълнува. Тази вечер присъствах на поредния изключителен семинар на компания Успех България с водещ създателят на компанията Петър Антонов. Да, всеки път е удоволствие да участвам в тези семинари, но един факт ме впечатли страшно много. Но момиченце, което е утвърдено за работа в Англия, в Бъкингамския дворец, се отказва в полза на участието си в Успех България. Това говори много. От една страна, че човекът, който взема решението, е силен духом, убеден във възможностите си и възможностите на компания Успех България, и от друга страна, че компания Успех България е точното място, в което се намираме в момента. Тук всичко можеш да намериш. Просто хората, които участват в ежеседмичните семинари, са настроени на победа, на борбеност, и на мен е изключително приятно да чувствам духа на водещия най-напред, който иска да помогне на сигурно голям брой българи, които се намират не само в България, но би казал и по целия свят. Защото българинът от мен е умен, търпелив, последователен и заслужава да живее в един по-хубав свят. И идеята, която преследва Петър Антонов, да помогне да се изгради една класа, която наистина може да промени до голяма степен нещата в родината му, ме вдъхновява. Тук, на тази площадка, аз получавам толкова много и факта, че тази вечер аз заставам пред вас за първи път пред камерата, благодарение на емоциите, които изпитах от този семинар, говори твърде много. Мога да кажа само благодаря ти, Пешо. Аз от днес нататък започвам да правя серията от свои видео. Мисля, че това беше достатъчно за тази вечер. Лека нощ, мили приятели!